Париж даде старт на седмицата на висшата мода, а едно от най-очакваните ревюта беше това на Диор. Дебютната колекция висша мода на новия творчески директор Джонатан Андерсън беше предшествана от истинска сензация. Модната къща потвърди, че именно той е създал сватбените тоалети за Тейлър Суифт и Травис Келси. Това е първата булчинска рокля на Диор, подписана от Андерсън, която ще остане невидима за света, затова очакванията към финала на ревюто бяха още по-големи. Вместо да търси ефекта на знаменитостите, дизайнерът насочи вниманието към изкуството. Колекцията е вдъхновена от американската художничка Линда Бенгалис и беше представена в градините на музея Роден, превърнати в зелена инсталация с звуци от дъждовна гора. На подиума се редуваха скулптурни силуети, богати текстури и ръчно обработени материи. Ярки флорални мотиви, металически акценти и асиметрични форми съжителстваха с нов прочит на емблематичното сако бар, един от символите на Диор още от 1947 година. Част от визиите бяха изработени изцяло от бродирани копринени цветя, а ръчната изработка беше във всеки детайл. Както повелява традицията във висшата мода, ревюто завърши с булката. Андерсън представи минималистична рокля с голи рамене и дълъг шифонов вуал, украсен с бродирани цветя и ефирни пера. Това беше втората булчинска рокля, която дизайнерът създаде и единствената, която фотографите успяха да заснемат. А заради 30-градусовите жеги в Париж, Диор се погрижи и за комфорта на гостите, като изпрати стилни ветрила с поканите. На първия ред бяха Сабрина Карпентър, Ребека Фъргюсън, Приянка Чопра, Ник Джонас, Наоми Уотс и Алекса Чънг. След Диор, вторият ден от седмицата на висшата мода в Париж беше посветен на Шанел. Величественият Гранд Пале, който виждате зад мен, се превърна в приказен свят, вдъхновен от Алиса в страната на чудесата, с гигантски цветя, позлатени огледала и приплитащи се зелени лози. Новият творчески директор на Шанел, Матю Блази, направи поредната крачка към новата ера на модната къща. Той запази емблематичната елегантност на марката, но добави повече артистичност, фантазия и смелост. That gave the silhouettes a lot of bite. Тази приказност се пренесе и върху подиума с флорални бродерии, органични апликации и детайли, които сякаш израстваха от самите дрехи. Романтичните шапки с вдъхновение от 18 век допълниха усещането за театралност, но останаха верни на изтънчения дух на Шанел. Най-интересният контраст в колекцията беше между сила и деликатност. Груби, почти рустикални текстури се съчетаваха с ефирни прозрачни блузи, а многопластовите визии придаваха на силуетите модерна драматичност. С тази колекция Матю Блази показа, че бъдещето на Шанел е в смелото въображение, там, където приказките срещат висшата мода. Парижката висша мода започна с доза мистерия и провокация. Скиапарели откри новия сезон в Пти Пале с колекция, която превърна подиума в свят между красотата и опасността. Сред гостите бяха Мишел Йео, Бед Бъни, Лоу Роуч и Вера Ланг. Дизайнерът Даниел Роузбери съзнателно нарича колекцията си The Call of the Void – зовът на празнотата. Това е често срещано психично състояние, при което хората изпитват внезапен импулс да се впуснат в нещо опасно, привлечени към неизвестното, което едновременно очарова и тревожи. На подиума се появиха рокли с оптични илюзии, прозрачни поли като медузи и скулптурни сака, моделирани по линиите на женското тяло. Скиапарели отново разби правилата на кутюра. Класическите материи отстъпиха място на латекс, силикон и необичайни текстури. Даниел Роузбери създава силуети от друг свят, с остри детайли, животински мотиви и драматични обеми. Черната скорпионска опашка се превърна в символа на шоуто. Красива, елегантна, но и опасна. Персийското изкуство оживя на подиума в Париж. Шведско-иранската модна къща Ардазай представи колекцията си висша мода Розата на Славея, вдъхновена от традиционните мотиви с птици и цветя. Колекцията на водещия дизайнер Бахаре Аркадани преобладават ефирни рокли от коприна, дантела и шифон, които се редуваха с скулптурни силуети, подчертани талии и дълги, развяващи се поли. Флоралните апликации превърнаха корсетите и шлейфовете в истински произведения
произведения на изкуството, а богатата палитра от земни тонове, синьо или лаво, придаде дълбочина и драматизъм. С розата на славея Арда Зай показа как традицията може да срещне съвременната висша мода. Едно от най-очакваните ревюта на седмицата на висшата мода беше това на Робърт Тун. Той успя да превърне детските спомени в моден спектакъл. На първия ред бяха Карди Би и китайската актриса Фан Бин Бин, а дизайнерът представи колекцията си Child's Play. Скулптурни рокли, драматични силуети и впечатляващи ръчни детайли превърнаха подиума в истински театър. Както винаги, Робърт Тун заложи на модата като спектакъл. The opposite of describing childhood, so the whole collection is really about childhood, I'm pretty sure. Колекцията е посветена на детството. Нарекох я Child's Play, защото исках да покажа, че красотата може да се роди от най-простите неща. Няма нищо по-красиво от детското въображение. С тази колекция дизайнерът отново заличи границата между висшата мода и сценичното изкуство. Почерк, който превърна неговите модели в избор на звезди като Бейонсе, Лейди Гага и Доджа Кет. Една от най-емоционалните колекции в Париж представи индийския дизайнер Маниш Малхотра. На третия ден от седмицата на висшата мода той дебютира в Париж с Маа, колекция посветена на неговата майка, жената, която по думите му го е насърчила да следва мечтата си да създава мода. Възли, пискюли и ръчно изработени бродерии разказваха историята за връзката между майка и дете, а традиционните индийски техники се срещнаха с висшата мода. Перли, метални нишки и кадифе в съчетание с драматичните силуети с обемни рамене и скулптурни форми. Финалът беше запазен за впечатляваща червена рокля, обсипана с маниста, символен завършек на една колекция, в която личната история се превърна във висша мода.